Така, това сега е пътечката, умрялото куче, но цялата. От самото начало горе до самия край долу. Пълна версия. Тая пътечка е част от трасето. Което е от състезанието, това Сливенското по крос-кънтри. Ренчета доста и шишарки много. Трябва. Трябваше скорост още. Thank you.
какви има, гледа само катила. Дърпи са малко, бе. Няма. Катили прости. Thank you.